нашия национален отбор е Лора Сарандева. Тя започнала на 9 години в Свищов с първа треньорка Величка Плачкова. След това премина в Бъки Габрово и стана голмайстор. Лора Сарандева ще го изпълни. 11-та минута от началото на матча. Лора Сарандева и 4 на 4. Браво на Лора Сарандева. Отново изравняваме резултата. България срещу Словения. Правилно подава към Лора Сарандева. Тя към Елизабета Мореге. Тя към Сарандева. Удар на Лора и страхотен гол. 5 на 5. Великолепно изпълнение на Лора Сарандева. Ще бъде от полза за хандбала. Страхотен гол на Лора Сарандева. Браво на... Показва Лора, че Сарандева също беше често фаулиране. Аз искам тук да изкажа една малка тайна. 11-8 за България. Лора Сарандева бележи своя четвърти гол. Лора Сарандева. Лора Сарандева може да вкара третия си гол от 7 метра. Прави го, да! Браво, браво на Лора. Пети гол за нея от началото на матча. 12 на 9 за България. Популяризираме колкото се може повече този атрактивен спорт. Браво на Лора Сарандева. Браво, Лора. Седми гол за нея от началото на матча. Винаги е между шамарите Лора Сарандева, ако можем да се изразим по този начин. Това положение от преди малко. Къде влиза между двама състезатели? Опитва се, да, опитва се. Гол! Страхотен гол за Лора Сарандева. Лепоя отново прави глупост на терена. Че е в глезена тази контузия. Виждаме какъв страхотен гол отбеляза Лора. Страхотен гол на Лора. Момичено гол! Браво, Лора! Лора Сарандева отново. 20 на 18 за България.